за да ни каже той какви са спомените на жителите на града за кланетата през 1876 година. Знаете, вече са светци загиналите. Православната църква ги канонизира като светци. Страшно е било Баташкото клане. Отиваме сега при Антон. Добро утро. Здравей, Тони. А днес да ни кажеш защо си там. Добро утро, Ани, добро утро, Вики. Казвам ви честит празник, защото на днешния ден за първи път отбелязваме паметта на баташките мъченици. 17 май по нов стил, а по стар стил 4 май. На 4 май са били последните кланета в Батак, може би най-страшните. Те започват тук, именно от църквата Света Неделя, където се намирам и аз. Искам да ви кажа обаче едно изречение, тъй като ние сме с нашия екип, с оператор Любо Тасев в Батак от вчера, която посрещнаха иконата на баташките мъченици. И разхождайки се из хората и многото свещеници, които бяха тук, една баба ме спря и ми каза: баба, да знаеш, радвам се, че доживях да видя мъртвите да възкръснат. И наистина е така. Зад мен е възкръсналата църква, където са се случвали един от най-страшните кланета. Може би много от хората, които са били тук, помнят този импровизиран гроб. Той вече е затворен, независимо, че вътре все още има вече мощи на баташките мъченици, но пред него стои една нова ракла, мощохранилница, в която се съхраняват тези мощи. Тя е изнесена в момента вън на площада, където в този момент тече утринна молитва, а след малко ще започне и божествената литургия, първата в чест на мъчениците. За някои всичко това, което се е случило тук, може би е анахронизъм, но пък събитията не са били толкова далеч. Само 135 години от зверствата, които са се случили в Батак. И смятам, че трябва да помним тези събития. Не са били толкова далеч, когато бабите и дядовците ни са решили да се борят за свободата ни. Защото батачени са били много богати хора. И били са селце или малко градче с много голям статут в Османската империя. И живели са спокойно. Имали са училище, община, но са решили да възстанат. И може би това е най-важното. В тази църква обаче и в нейния двор последните дни на възстанието, което продължава 4 дни, за 4 дни Батак буквално е смлян, са се събрали над 2000 души. Може би е малко странно в тази сравнително малка църква да се съберат толкова много хора, но факт е, че това се случва. В третия ден на възстанието вратите се отварят, тъй като хората тук не могат да издържат. Всички са един до друг, жени, мъже, деца. Хората вън в двора на църквата са били избити. И когато вратите се отварят, не следва милостиня, следва отново кръв. Ние излизаме навън, за да ви покажем и да чуете разказите на едни от жените, които най-добре и най-сладкодумно разказват. Може би сладкодумно не е думата, но най-вълнуващо разказват за събитията, които са се случили тогава. А вчера иконата на баташките мъченици беше посрещната изключително тържествено с лития. Тя пристигна от Пловдив, където остана след канонизирането на баташките и априлските мъченици, остана в Пловдив и оттам тръгна сега, днес, за да пристигне тук и за да бъде при батачани, където може би трябва да се намира. Ние отиваме при няколко жени, с които аз съм се срещал и преди и които много интересно разказват, както ви казах, събитията. Баба Златка, баба Елена Богданова, наследници на Богдановия род, на Клинчевия род, добро утро, и наследници на рода на Керелови, добро утро на всичко, Степан и Тафинка Керелови. Бабо Златке, помолихте ли се вече на новите мъченици? Почнах да се моля от първия ден на новите мъченици и много сме радостни, че това направиха за Батак. Много гордост. И те заслужават тези мъченици, защото било страшно за тях. Какво е било тук? Разкажи ни една от твоите истории. Знам Леля на нашите Клинчеви. Тръгнала да тича с едно дете за ръчичка да се скрие в църквата, ма била бременна с напреднала бременност. Срещата турците, завиват ръката за плечоците, ние им викаме коси дълги, разпарят, извадят бедър, тя печат. Оттам после я колят, а детето, което го е държала в ръката, са скрил в някакви камъни 5 годишно, то казвал за майката. Те, момиче, не са заклали неизнасилен. Как няма да са светици тия моми? Те бременна жена не са заклали, дори не извадят детето.
Страшно звучат разказите, но са били реални. Аз искам да прочета само нещо, което е написал Мак Гахан, човека, който 3 месеца след кланетата е бил тук и е бил именно в този двор, където се намираме и ние. Това, което ни се стори маса от камъни буклук под нас, бе в действителност грамада от човешки трупове, покрити отгоре с тънка наслойка от камъни и пръст. Целият църковен двор е покрит с тях на височина от 3 до 4 фута и ужасна миризма идваше оттам. Миризма е имало страшна. Нямало кой да погребе и хората. Нямало кой да погребе. Кой? Изплашени, които са били, се избягат да се скрият някой. Кой да погребе? Кой? Изплашени, които са били, се избягат да се скрият някой. Героите са били убити и заклани. Това е било. Баба Елена, от Богдановата къща, прощавайте, започват най-големите кланета. Всъщност, оттам влиза Баши Бозука, който започва да съсипва Батак. Какво се случва в Богдановата къща? Богдановата къща, тя била, дошли са турците из Нова махала и са застанали срещу Богдановата къща. Тя била единствена на долния край, отстранена от къщите, до нея къщи не е имало. Тя била като крепост за много хора. Да, за много. 3000 души са били в нея под списък. И от 3000 души са, едни са спасили, тук са дошли в четвърта, когато са почнали, другите, които останали, нито един. Само останали 2 дечица, които са били в Коче на 6, четвъртя питал ги Баши Бозука, ставате ли турци? Те казали не, четвъртя ги заклали, а другите изглежда са оплашили, рекли, ще станем турци, оставете ни. Ще ни разказала как разделят майките с децата. Това се случва именно там пред вашите къща. На моя свекър майка му, тя имала 4 деца. Свекър ми е бил най-големи на 9, другото на 7, те са останали. Кажи, какво са ти разказали? Разказваше ми, че когато са ги изкарвали от къщи, тя била с 2 деца. Едното бил Стоянка на 4 години, Богданче се казва на 1 година. Те ги вземат от децата, кълцат го на двора, дето имал труп, да бичат дъски и не я взимат. Тя слага главата да заколене, те дърпат турците, викали тази хубавица, не е за сътриване, не е, вика, отвлекаха към Нова махала и вече не се обади. Дали е заклаха, останали жива, не знам. Съдбата е на много батачени, които не се е знаело дали са се спасили или не, били са отвличани и деца. Само секунда, защото отиваме към рода Керелови, които имат наистина много да разказват. Вашия род е бил един от първенците. Тук Трендафил Керел, който по това време е бил кмет на Батак, нали така? Да. Какво се случва с него? Виждам, че носите една реликва от това време. Това е неговия часовник, запазен като скъп реликва в нашето семейство, предаван от поколение на поколение и много е ценен за всички нас. Какви са спомените, които разказват живите, защото само да поясня за зрителите, някои от хората в Батак успяват да избягат, още преди да бъде обградено самото село, така че всъщност вашият прадядо Стефан Керелов е успял да изведе голяма част от хората. Да, успял е да премине през Обръча и извел около 800 човека, които са се спасили в планината. Жестока е съдбата на дядо Трендафил, начина по който той е загинал. Ахмет Ага е излял цялата си злоба и жажда за мъст върху него. Той заповядал за това, че не е искал да предаде двамата си сина, Стефан и Ангел. Той заповядал да накладат 2 огъня, да донесат един голям ръжен и да го изпечат жив на тези огньове. И така се случва. Това наистина е най-драматичната история. Да. Как смятате, Стефане? Ти си наследник наистина един от славните родове тук в Батак. Мъченици ли са хората? Мъченици са, да. И светци. И светци, да. Заслужено Заслужена Кереловия род. А батачени как се чувстват днес? Батачени се чувстват горди от признанието, което се отдава. Така е, със сигурност. При нас е отец Никанор. Той от Гигинския манастир, много пъти сме го показали, но тъй като всички свещеници от Пловдивската епархия в момента са на площада и служат утрина молитва и след малко божествена литургия, казвам добро утро на отец Никанор. Христос воскресе и добро утро. Воскресе. Трябва ли да славим този ден и защо? Разбира се.
молитвата на мъчениците, които са прославени тук в Батак, прославени не от нас, а от Бога с техното мъченичество, са ни особено необходими, особено в днешния ден. Защото, обърнете внимание, ние сме свикнали да казваме, така, вярата ни е запазила българщината, но всъщност всеки българин, който би се обърнал към, да кажем, мюсюлманство, могъл да си остане българин. Тези хора не са правили тези жертви заради патриотизъм. Искам да обърна внимание, никого да не обида, а за вярата си. Защото всеки мухамеданин тук в Родопите си е бил българин. Те са били готови още при нашествието на османите да живеят най-долен скотски живот като рая, но вярата си да не предават. Вижте какъв подвиг. Няма тук основни граждански права, няма удобства, няма това, към което се стреми съвременният човек. Или си християнин и живееш втора класа, или си мюсюлманин и си Днес все още сме християни. Последен въпрос и на наистина кратък отговор очаквам. Днес способни ли сме на нещо подобно, ние българите? Ами има Патриотизъм или от вяра? Има ето какъв хубав храм се изгради в нашия манастир, господин Цветан Василев в Ктитор. Има такива единици. Има такива единици, дай Боже да са повече. Добре, дай Боже наистина хората да са повече. Ние оставаме тук, за да проследим Божествената литургия, която започва само след минути и ще ви направим съпричастни с нея в BTV новините до вечера. Благодарим ти, Тони. От Батак почитаме светците мъченици от Баташкото клане през 1876.